Елизавета Николаева следи демонстрациите в подкрепа на правителството. Ети каква е атмосферата? Здравей, Свети, ние се намираме между парламент и между храм паметника Александър Невски, където в 18.30 ще започне и проправителствената демонстрация. Вече започна подготовка за нея, иначе изключително засилено е полицейското присъствие. Тук виждате, има подсилени допълнителни мерки за сигурност, метални заграждения, има десетки, дори стотици полицаи тук. Обособено е нещо, като, ако мога да го нарека, буферна зона. Зад нея пък е протеста на партия Възраждане. Целта е да няма съприкосновения между протеста и контрапротеста. Вчера от МВР съобщиха, че са получили оперативна информация, че се подготвят и се очакват провокации. Затова беше разпоредена и проверка в цялата страна. Съставени са предупредителни протоколи на хората, за които има данни, че готвят провокации на тези протести. Не само да кажем, че от сутринта имаше 11 протести за и против кабинета на различни политически формации и граждански сдружения. Очаква се тук към проправителствения процес протеста да се влее и маршът на инициативата Правосъдие за всеки. Ние ще проследим тази демонстрация в подкрепа на кабинета Кирил Петков, така че очаквайте нашите включвания. Благодаря, Мариета.